Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски и ОКК. Студиото ние го кръстихме преди няколко броя резиста. Все повече си мисля, че ни трябва да се съпротивляваме и ако от някъде започва съпротивлението, то е от думите. Днес съм поканил Радостин Василев, но преди това искам да ви пусна една снимка на скриншот на това, което аз вчера успях да напиша в Фейсбук, ако екипа ми успее. Виждаме ли снимка? Да, виждаме. Аз вчера написах: спокойно, утре Борисов ще се намеси и ще спаси евроатлантизма лично. Иска да се фана с Явор Дачков на бас и предположих какво се случва в момента. Това е снощи в 9 часа Бойко. Не, Бойко. Четири жени дават пресконференция. И аз просто толкова ми стана мъчно за тия момичета. Това е все едно. Помниш, има в такива филми, ето фашистите пускат жени и деца да минат през минното поле, да взриват какво има и после вече идват кавалерията тежката, нали, да не загубим машините и другите неща. Днеска продължава този унизителен за всички нас, но най-вече за... не искам да влизам в квалификация, аз съм и на езика, нали, нещо за изнасилване, нещо за тия небиблейските... Еретичните неща, които не са еротични въобще, нали, етики, работи. Не библейски разврат ми е в главата. Това, което се случва... Инцест. Да. Инцестът, между другото, е библейски, но този още е по-гаден от инцест. А къде е библейски? Здравей! В днешния ден ще излучваме половин час за Patreon и за YouTube. И след това аз искам да му зададете въпроси в Patreon, защото това е предимството да сте в Patreon. Помагайте ни в Revolut и в PayPal, ако имате сърце. Ако имате сърце, помагайте. Ако нямате, не помагайте. Не така. Манипулацията е много проста. Но това, което виждам от телевизора като манипулация, Остина, вече... Аз тук не на този телевизор, тук не излъчваме ефирно, нали? Това вече достига някакво такова, вече свива ми се сърцето, дали тия хора няма да останат около 4 години на власт по същия начин. Мрън, дай ми това. Аз ще дам това, аз ще напусна, ти няма. Това са някакви абсолютни кретени, които само дигат скандали в общото ни панелно блокче и нищо не ръководят. Блокчето се срутва в момента. А аз му се зарадах на Радостин и с това ще започнем пейтринската част. Радостин успя да назове 8-те джета. Той, разбира се, може би спекулира, но аз бях супер зарадван и знаете ли, отново бях супер ядосан, защото това, което е казал Радостин в парламента, никто една телевизия, никой, нито блогър, нито нищо. Затова, как си? Здравей. Благодаря ти. Ти каза, че те не са се договорили. Последния път, като говорихме, ти каза, те въртат нещо за една стая, но не са се договорили. Да. Ти явно си прав, те не са се договорили. Да, аз го виждам, че съм прав и че... Ти го виждаш или имаш информация? Не, виждам го по вторични белези. Информация нямам. Най-унизителните 24 часа в, може би, така, България през последните 25 години не е виждала такива преговори. Четирите женици, както ти ги наричаш, между другото Сачева прилича наистина на един надзирател в женски затвор. Аз, както е гледан в Аушвиц, може да бъде надзирател тя, но пак е ниво спрямо тези от Продължаваме промяната, които плачеха вечерта. Особено генерал Атанасов призова своя началник Борисов за спасение. Намеси се. Но аз си мисля, че Борисов им дава 24 часа, както казаха преди малко. Какво? Едни финални 24 измолени. Да. И днеска. И днеска, и утре им спира тока на шарлатаните. Ти смяташ така? Аз смятам така. Аз понеже Дачко не може да се фана на бас, ще се фана с тебе. Айде. Ще има сглобка. Той просто ги мачка, тормози ги, дърпа им се, като жена, която пуска на мъжа само на Нова година, разбираш? Или като мъж, който дава на жена си на Нова година, не знам. Кирил Петков, Асен Василев, Христо Иванов, генерал Атанасов, те са на ръба на своето съществуване в политиката, наведени, унизени. Не видях днеска в парламент, при президента да отиде Христо и генерал, но видях... Ма какво правиш ти? Тя процедурата е връчване на мандат на кандидата за премиер от първата политическа сила. Какво прави Кирил Петков и Денков там? И никой не говори с тях. Рая Назарян му обърнала гръб на Кирил Петков и той стои ни в клин, ни в ръкав при президента. Това е ролята на тестиса в полови акт. Ами не знам. Аз искам да ти кажа, че това, което виждам, че той не е тестиса в полови акт, със сигурност. Свидетел поне. Тести се свидетел, знаеш. Добре, пряк. Да. Унизително, долно, гадно.
гавра на Борисов с тези хора. Да. И то го прави. Не, не ми е жал, защото те ни докараха до ситуация, в която наистина държавата е на абсолютно свободно падане и ние чакаме тези, които влизат днеска при президента заедно. И Денков казва, ама ние няма представа с състава на кабинета. Ние за първи път го чуваме. Ама вие сте заедно, вие не си говорите ли една седмица, къде се крихте от по дубките? От петък не си говорят, да. Ма не бе, те, той не знаел състава. Гадже вътре, нов министър на отбраната. Нали, да. Ясно е, че Борисов се гаври с тях, но не е нормално народа да търпи и неговото отношение към политиката и България, да. И на тези хора. Да. Заедно в купум ние трябва да намерим някаква алтернатива и поетапно, систематично, не може да стане веднага, трябва да ги отстраним от политическия така, живот. Така каза Кирил Петков малко преди да влезе в политическия живот. Много си предстоял. Напротив, не? Той обещаваше, че за една година той не може да го каже това, защото той не разполага с тия думи в речника си. Ти го видя вчера, вечерта изглеждаше, нали, аз не искам да го квалифицирам. Той е вреден. Вече е вреден, опасен е. А Бойко е много полезен. Много е вреден. Еми, той е най-вредният. Еми, разбира се. Но аз пък да ти кажа, не виждам някой наистина да иска да се бори с Бойко. Истински, както Меч и аз. Никой не иска. Да се сбори. Истински. И да оцелее след него. Какво цепат в момента? Как той ги цака? Коя карта, с която ги цака и казва, няма да ви дам да направим това? Картата е, че те нямат гласове повече. Никой няма да гласува за тези хора. На избори. Да, Бойко го знае, те го знаят самите и тяхните напъни, опита им да бъдат силни, да покажат някаква сила, след 3 часа те са наведени, мили, моля ти се, дай да се видим, полуразплакани. Аз такава гавра... Той ще не ги шитне тогава? Защото иска да е абсолютно убеден, че те са тотално вече парче месо да ги размаже, да ги захвърли. Преди да ги хвърли. Да. Това е в неговия стил, знаеш. Mm-hmm. 2 години от ареста му, 4 жени излизат, разпорват ги. Даже Габриел беше умерена. Четири жени разпорват Киричо. Асен излиза и той говори за някакви разум, умерен оптимист бил. Те ще бъдат арестувани. Бойко ще ги прибере всичките. Те са корупционни. Това Кирил, Асен... Това не му е в стила. Ще видиш, той ще им отмъсти. Няма той милостиво ще ги остави някъде посланичета. Де да знам, нещо. Ще им даде някакво министерство. Те го арестуваха, няма да им простат. Няма, нали? Не. Но те го, истината е, че тези хора го легитимираха. Те не просто го изпраха. Те направиха така, че в държавата да е възможно прегрупиране в прокуратурата, прегрупиране в политиката, да. Прегрупиране в футбола. Сега очакваме прегрупиране в църквата. Ако дядо Николай от Плодив стане патриарх, прегрупирането на четирите фронта на държавността, футбол, църква, политика, прокуратура, остава прегрупиране в медиите, което отдавна е извършено. Да. Никой не отразява Радостин Василев и истините, които той говори. По нито една национална медия не казват. Да. Напротив, крият тук ме... Тук си дори безплатно. Да. Почва да ме фаща яд. Да. Най-хубо да ме скриеш и ти, за да станеш част от общото поле. Крият ме, не искат да се чува истината. Страги от дебати. Страги дори да кажат, че аз съм се изказал. Да. Настоящия председател все ми спира микрофона. Защо ми го спира? Всеки път аз не мога да направя. Защо бе? Защото казвам за някаква реплика, той има някакво време. Не, време имам 2 минути, той на 2 минути и 5 секунди ми спира микрофона. Нали? И този човек ще бъде министър. Нали го сега в списъка го видя. А кой е той, който е нов министър на отбраната? Знаеш ли кой е? Знам го, да. Кой е? Това е една дългогодишен, верен служител на ГЕРБ, депутат в парламент. Така е. Христо Гаджев. Гаджев. Да. Кой какво е работил той? Мисля, че само народен представител е бил в голяма част от своя живот, но невзрачен. Смисъл, посолството не, е, че... не слага кой ден е такова нещо. Не, абсолютно верен на евроатлантическите, крайно... Той, кой град е? Кой го е избрал? Не знам. Не знам. Вие познавате ли човек, който се казва Гаджев и сте го избрали от ГЕРБ? От кой град е? Не знам. Не съм детално запознат. Стана ми любопитно, защото Тагаренко си отива. Този е по-верен от Тагаренко. Защото виж, Тагаренко обещаваше някаква помощ, ме забавяше. Нали? Имаше така. Някакви така. Този няма да забавя нищо. Mm-hmm. Краен евроатлантик. По-готин от Тагаренко. Mm-hmm. Галя от посолство ще е доволна с него. Със сигурност. Която и да е тя. Нали? Това но е някакво митично същество. Е. Разбирате ли... На кой се оплаквам, не мога да разбера, на зрителите. Назначава на човек, оплаква. Който може да изпразни вече хамбарите от оръжие, наистина съвсем, без да знаеме кой е. Ние не сме го избирали той. Кой го е избрал точно? Искам да разбера в кой район на ГЕРБ е избран, за да може да ги псувам тия хора в провинцията. Ама ти питаш много интересен въпрос, бе, Карбовски. Ние не сме го избрали. Ти знаеш ли някой депутат от ГЕРБ да е избран наистина от народа? Избран е някъде по селата, избран по градове. Това са корпоративно, мутренско, бизнес, платено формирование, което получава гласове
500, 600 хиляди, 200 дали има истински. Всичко друго е зависимости. Как го знаем? Така че той ги нарежда кои ще бъдат депутати. Предизвиквам Радостин Василев. Аз казвам, че има сглобка. Какво залагаш? Той казва, че няма да има. Какво залагаш? Аз мисля, че няма да има сглобка, защото... Залагаш и часовника, трябва да им... си, часовника си. А, не, не си го залагам. Ти трябва да ми заложиш живота си, студиото. Толкова ли ти искам? Не, шегува се, не ми искам. Хайде, мартеницата за нещо мое. Ми да, шом, че толкова уверен. Аз ще бъда щеркила в българската политика. Дай да заложим нещо, защото Дачков явно не се фаща на басов. Искам да се разбера с някой. Добре, искам ти, да загубя. Аз ти предлагам по една бутилка уиски. Аз не пия, ще подарим много. Ти не пиеш също, така че няма как да... Бутилка хубаво измисли вино. Измисли нещо. Хубаво вино, добре. Ма хубаво с хубаво. Значи... Добре, след, има 24 часа да разберем кой да. Е победител. Ама да не кажат после още 26 часа и така да мине цяло седмица. Зависи. Те законово цяло седмица. Ако мърда трупа на Кирил Петков и Пепе, ще има още 24 часа. Когато е безконвулсен... И още една прогноза. Той твърди, че Бойко ще ги вкара в затвора. Ще се опита ще да се ги опита, ще ги мачка, да. Нали? Защото той е прегрупиран, прокуратурата е завладяна. Нали? Изцяло. Кой е там? Сарафов. Да, служител на ГЕРБ. Сарафов е едноличен представител на Борисов. Едно точно към така, едно. Едно към едно. На, а не, или на, и на други. Имаше една социоложка днеска в телевизия БНТ, която каза, непрекъснато викаш, много ми хареса, млада жена, някой лансира. Страшна готина. Тя каза, че има и трети участник в тия избори. Така че Сарафов, и там покрай Сарафов има ли трети участник в тия преговори, не избори? Искам да ти кажа, че... Сарафов чий е? На Борисов. Само на Борисов. За това е сигурно. Не е ли малко на... Всичко извън ППДБ. Между другото, сега ще се ти стане неприятно, но той е и на ИТН. Удобен име. Що да ми е неприятно? Дълга история. Говоря за ДПС. Да. Сарафов може е с тях и, да... и на ДПС. И на ДПС. На кой е повече? На ГЕРБ. На ГЕРБ. Да. Да. Докато предишният главен прокурор Гешев беше повече на ДПС. По-скоро беше лично на господин Пеевски. Така ли? Да. Този е обратното. Ти видя ли, че имаше намеса на третото лице, за което говори социоложката, което заекваше по БНТ. Тя каза, че има трети участник преговорите. Каква беше намесата на сутринта на Пеевски? Ами, за мен... Разберете се. За мен... Всъщност, Борисов, ако има някъде сигнали, които да му дават наклон и да спазва някакви инструкции, те са били винаги от Пеевски. Тогава да подарим държавната пирамида. Пеевски ли е върха, който дава сигнали на да. Борисов, който мачка уния да, кретени? Да, със сигурност. Нали? Да. А пък Сарафов е техен човек, така да кажем. Не да. Само на Борисов. С уклон. Да. Значи все пак това е иерархията. Пеевски по-високо ли седи от Борисов в момента? Винаги е стоял според мен по-високо. С повече сега карти, той държи повече сега карти. Сега е вече очевидно, да. Че странно, между другото, независимо от начина по който се гаври с продължаване промяната и демократична България, Борисов е слаб. Прозира слабост. Как ти си иска? Не, прозира това, че той няма възможност да отстрани Асен Василев за финансов министър. Щото? Не знам. Кажи ми ти, аз не мога да разбера. Става въпрос, че той не можа вчера след тази агресивна пресконференция на четирите дами, днеска да им угаси тока. И все пак то, излезе, че той ги тормози, но от друга страна не смее да пипне Асен. Тук си много прави. В този шахмат та фигура... Асен е близък на другия човек, на Пеевски, който всъщност заповядва на Борисов. Така ли? Да. Асен Василев е пряко зависим там и имат координация. Значи на върха се оказа този, който гониха. Това е било съвсем в началото, Мартина, и ние сме били заблудени за тези хора от промяната. Че се... Всъщност за Асен, че да. Някаква промяна. Виж спецо, виж НАП как работи и ще разбереш всъщност, че те обслужват точно интересите на Пеевски. И са удобни. Както е удобен Цеков на регионалното развитие министър е удобен. 13 км, милиони, инжиниринг, процедура. Все пак имаме едно кръгче от хората, те с правителство, това, което са предложили. Точно така. Там има хора на някого, нали така? Mm-hmm. Те са човек на, примерно, вътрешен министър на кого е човек. Той си остана, ето виждаш, те го борят за квотата на ГЕРБ. Да, те му го предлагат на Борисов като човек, който си е негов. Да. Разбрах, че са изчезнали записите от боевете пред стадиона. Твърде възможно е. Действащия вътрешен министър, освен че идва в парламента да обяснява за мигранти, за НАТО, че няма никаква ескалация там също. Така се пошегувах с него. Той трябва да отговаря на въпрос, оговорил ли се с покойния нотариус, когато е излязал от министерството
при разпита на Ивайла Бакалова, защото има такива твърдения от Бърт, че са говорили. Ивайла Бакалова отива в Министерството на вътрешните работи при Бойко Рашков, който тогава е министър и разказва за нотариуса, за рекета, предоставя данни. Разказва на министъра. След този разговор Бърт твърди, че министър на вътрешните работи, тогавашният шеф на ГДБОП, сега министър на вътрешните работи, е говорил с нотариус и го е предупредил. Но тогава е шеф на ГДБОП. И е присъствал на срещата. Тя отива при министър на вътрешните работи Рашков, да? Но тогавашният ГДБОП е присъствал на този разговор, защото Рашков го канеше навсякъде. Той, между другото, и при мен е... И какво от това, като се говорили, какво? Може да е говорил с нотариуса, да е предупреден нотариуса какво се случва. Това е твърдението на Бърт. Как ще го докажа? Бърт да го доказват. Аз ти казвам на какво трябва да отговаря действащия министър. Да. След боевете и над това, което случи с хората в София след футболния съюз, протестите, той беше на кино. Нали? Аз за него тогава съм загубил надежда, че има нещо, възможности за някаква намеса там. Да. Радостин описва държавната пирамида и тя е такава. Пеевски, Борисов, Сарафов, играчите на долния кръг, нали? Същото нещо е и в сегашно предложеното правителство. Кой е министър на спорта в новото? Познаваш ли? Същия Димитър Илиев. Не просто го познавам. Какво ще прави той? Нещо... Ще бъде послушен. Както е до сега. Всъщност нищо не се променя, освен че Бойко показва мускули и ги унижава. Този състав на кабинет, който изтече 24 часа, после го публикуваха с 10-8, да кажем, министри на ГЕРБ, показва, че Борисов директно им показва или това влиза и минава, или вие сте на избори. Сега единственият шанс на промяната е да те не могат да са съгласни с този състав, защото ще ги изхвърли. Ясна е работата, но да се надяваме, аз мисля, че се разглобят. Добре, това, което си говорихме преди ефира, надявам се. Ти казваш, че изкочи нещо и много други хора казват, че покрай нотариуса ще изкочи някаква голям заек. Обадих се днеска на бившия главен прокурор Гешев и му предложих така и така, искаш да говориш за нотариуса, той каза, може. Не сме преговаряли нещо, беше само SMS. Да. Та, какъв е този заек, който ще изкочи според много хора, ще изкочи от идеята Мартин нотариус убит? Аз мисля, че дори темата с нотариуса и комисията нарочната в парламента е основната причина за охладняване на отношенията между ГЕРБ и ППДБ през последния месец. Защото? По време на тази комисия, виж, парламентарните комисии са въздух под налягане. Да. Майя Манолова прави една комисия, тоя пилето дойде и разказа как е участвал в корупция. Страшно шоу беше. А той разказа как е участвал, как е звънял на премиера, как е получавал протекция, как е продавал безплатното. Да. Вместо да бъде спрямо него взети някакви мерки, нищо не стана. Иван Пилето ли беше? Дойде едър земевладелец, който разказваше тежки корупции. И го излъчиха по телевизията. Чуде се как е жив този човек още, нали? Да е жив и здрав. Но тази комисия всъщност разкри най-голямата зависимост. Нотариуса се оказва, че е един обикновен измамник, който е така, успявал умело да знае какво се случва по определени дела, да има някакво влияние, рекетирал Ивайла Бакалов, рекетирал Веселин Денков, рекетирал хора, има апартаменти, участвал в измами, но по-страшното е групата на джуджетата, защото според мен атаката срещу нотариуса и хората свързани с него, а това са районния, бившия районен прокурор на София Зартова, групата около нея, които са атакувани. Това са хора. Кажи ги за YouTube. Може да мериме тия джуджета да ги или първо да пусне видеото, ако искаш. Ми пусни го, айде. Искам да пуснете видеото, където това, което се случва, е кошмар. Радостин казва, кои са 8-те джуджета от трибуната според на парламента, него. Според него, разбира се. И никой това не го излъчва. Ето, ние го излъчваме. Ще успеем ли веднага? Не се притеснявайте. Ако не, ще почнем да ги изреждаме. Това звук ли ще бъде? Аз тук се списвам. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги. В ефира как се чува? Днес в 16 часа комисията за факти и обстоятелства, свързани с Мартин нотариуса, има свое заседание, на което ще бъде изслушвана Иляна Кирилова. Това е едно от 8-те джуджета, уважаеми колеги. В досъдебното производство срещу 5 членовете градски прокурор на София Иляна Кирилова. Градски прокурор на София Иляна Кирилова е получавала преки указания от Петю Еврото, как да свършват определени дела. Има го в досъдебно производство. И участва в корупция. Аз питам Никола Минчев, заместник-председател, и не моля вас да подложите на гласуване, кога в тази комисия за нотариус ще поканеме Боби Сарафов. Друго от 8-те джуджета, сега изпълняваш длъжността главен прокурор. Кога ще поканим в това Йордан Петров? Друг участник в 8-те джуджета, сега прокурор, който разследва Петю Еврото.
Кога ще поканете Константин Сулев, лицето, което си е позволило прокурор от районна прокуратура да разследва Петю Еврото и вече е обвиняем? Повдигната му обвинение. Кога ще поканите Емилия Русинова, заместник апелативен прокурор на София, участник в 8-те джуджета? До кога тази комисия, за какво беше създадена тя? Кирил Петков лиза. Господин Петков, 8-те джуджета е най-големия корупционен казус в българската прокуратура и съдебна система някога, който е създаван. Кога в комисията, оглавявана от Никола Минчев, ще бъдат поканени истинските престъпници, които в момента стоят на челото на прокуратурата в България? Никога няма да бъдат поканени. Няма, господин Петков, защото заради сглобката вие нямате смелост да го направите. Никола Минчев гледа като оплашен на тази комисия. Истината е, че нашата прокуратура в момента е завладяна от 8-те джуджета. Йордан Петров, Емилия Русинова, главният прокурор, градският прокурор на София. Ми днеска ще питам тя какво е правила в 8-те джуджета, той е прокурор. Защо пишете име на комисията? Процедурата е Народното събрание един път завинаги да се дистанцира от тази корупция, която е завладяла прокуратурата, и един път завинаги да оставим на страна политическите интереси и виждания на различните партии. И в крайна сметка мисля, че е крайно време и особена юрисдикция да се създаде в тази държава, която да арестува прокурори. Господин председател, времето подлежете ви, го на гласуване това не. Това... Благодаря ви. Времето ви изтече, а това беше нещо като декларация от ваше име. Аз съм Мартин Кърбовски. Имаме звук вече, нали? Това е YouTube канала на Кърбовски, който ви показва, че в парламента стават неща, които въобще не ви касаят явно. Нали? Няма кой да разбере какво се случва там. Аз съм страшно зарадван и си направих списък тук от 1 до 8, защото сега се опитвам да ги разработим едно по едно. Извинявам се, че бъде в Петрия, но хората там задават въпроси и мисля, че... Ти казах вече няколко от тях и тук, и там, но още един път ще кажа, харесва ли ти идеята и харесва ли ви идеята, скъпи ютубъри, гледачи на ЮКК, да има хора, които да арестуват прокурори. Това е немислимо у нас в момента, Радостине. Немислимо. Това е задължително у нас, господин Кърбовски, и ние в Живот и здраве в програма за управление предвиждаме и конституционна реформа в тази насока, защото се оказва, че нашата прокуратура е завладяна от мафията. И това го разбирам на комисията. Сега има ли законова концепция, която може един прокурор има да разбира? Има законова концепция, но тя на практика неприложима. Не може да се случи. Защото са свински червата. Защото са свински червата. Да. А те колко са свински, ние разбрахме на тази парламентарна комисия. Да. Отвътре. Разказа ни го районната прокурорка на София. Тя е, как се казва? Която, бившата районна прокурорка, Зартова. Която е част, според така, информациите от групата на нотариуса. Тя пък от групата на нотариуса. И я топят, отстраняват я джуджетата нея в момента, защото явно нещо с нея не са се разбрали. Но тя разказа тия неща и по телевизията. За тебе ясни ли сте игрите? На мен съм ясни. Аз не ги развиждам. След често ти казвам, обърквам се. Искаш да ти изненадам. Е... Само, че трябва да спрем за малко. Спираме ли? Да. Добре. Как ще ме изненадаш? Ще ти кажа кой прокурора моя по моето дело, където съм подсъдим, с Христинка, където ме съди. Какво? Кой? Йордан Петров. Йордан Петров е един пак в тия джуджетите. Да. Ще спираме ли? Продължаваме след малко в Patreon. След колко минути продължаваме в Patreon? 5 минути, по-малко от 5 минути.